Здравейте, приятели, аз съм Юлиан Маринов от FlashGate. Вече сме си обратно в офиса. Преминаха всички тези страшни моменти. Надяваме се да не продължат да идват в близкото бъдеще. Така че днес записваме отново в нашия офис, студио, наричате го както искате. И ви нося една тема, която обмислям от супер много време. Въпросът е, че аз не знаех как се нарича, а то си имало название. Неофобия. Иска да ви обясня първо какво е и със сигурност сте обръщали внимание на нещо такова, но не сте го дефинирали по този начин, не сте размишлявали, може повечето от вас, на какво се дължи, защо е така. Първо искам да ви прочита дефиницията от Wikipedia за това какво е неофобията, само въведението, за да мога да бъда точен в думите си и след това ще ви дам някои други идеи. Значи, пише следното. В психологията се определя като необичайен страх от всичко ново. По-леката си форма се проявява като нежелание да се опитват нови неща или да се наруши стандартната рутина. Тази лека форма често се проявява у деца, които не искат частта от света, която те познават, да бъде променена, и възрастни, които не искат да нарушат установените си навици. Забелязали сте нещо такова? Най-вече се фокусирам върху възрастните, не толкова върху децата. Забелязали сте, че един човек, колкото по-възрастен е, толкова повече обича да прави нещата по начин, по който винаги ги е правил, и ако ти се опиташ да му дадеш някаква идея или някакъв съвет как да ги прави по по-практичен начин, автоматично този човек отхвърля идеята. Това е така, защото мозъка ни е много странно животно. Мозъка ни винаги иска да работи по-малко и с тази цел оптимизира нещата. Как ги оптимизира? Вместо да трябва да мисли всеки път как да направиш едно нещо, примерно когато шофираме. В началото мислим за това кой педал за какво е, къде точно е трета. В началото го мислим, но след това мозъка ни оптимизира тези процеси и стават навици. И спираме да го мислим. По този начин улесняваме мозъка си. Обаче, ако някой изведнъж ни каже: добре, искаш ли вместо тези три педала да ти сложи един четвърти, с който ще улесниш нещо си, примерно мигачите? Хората биха казали: не. Дори това нещо наистина да улеснява много процеси, първата реакция на повечето хора би била: не, не искам това нещо. Защо? Защото хората са свикнали с нещо определено, което вече се е превърнал в навик. Мозъка го е дефинирал не като серия от процеси, върху които трябва да мисли, а серия от процеси, които са запаметени в една група действия, и той просто ги активира. Ако ти промениш една малка част от това нещо, мозъкът е вече недоволен. Спомням си, когато бях малък, най-често ме буреше за училище дядо ми. Тъй като майка ми тръгваше на работа по-рано и нямаше, беше завъртяно, дядо ми най-често ме буреше за училище. И когато идваше да ме буре за училище, той винаги казваше една и съща фраза. Хайде, 7:30 е, закуската е готова. И нищо странно в това. Обаче, когато го чуваш абсолютно всеки ден и когато си млад човек, в моя случай бях дете, започва да става странно и си кажа: добре, защо всеки ден са едни и същи думи? Защо едно и също изречение? И даже го питах: абе, дядо, защо? Защо всеки ден казваш едно и също? И той: ами, защото това е което става. Добре, де, защо не промениш някоя дума? Ами, не знам. И продължи да се го прави по същия начин. Същото нещо можем да видим в малко по-лека фаза, но пак същото при много хора. Примерно, колко време ти отнема, когато пишеш един имейл на клиент, примерно на нов клиент, отдолу да напишеш името си, уебсайта, телефона понякога, когато трябва да го впишеш? Не много, може би 5 секунди, 10 секунди да го напишеш. Освен това не го пишеш всеки ден. И ако на някой му потреба, ще питаеш, му го напишеш. Какъв е проблема? 10 секунди на имейл. Никакъв не е проблема. Колко имейл пишеш на ден обаче? Колко имейл пишеш на седмица, на месец или на година? Колко време би ти отнело да се настроиш подписа на имейла, да го вписва това автоматично във всеки един имейл, без ти да трябва да мислиш за него? 2 минути? 3? И никога повече не се сеща за това. Но самия факт, че ти трябва да намериш начина да промениш подписа на имейла си, за да стигнеш до тази оптимизация, е изключително удобно за мозъка ти. На мозъка ти му е по-удобно всеки път да го пишеш, отколкото да го оптимизираш, защото така изглежда, че е по-лесно. Но когато направиш една рационална сметка, стигаш до извода, че не е по-лесно. И сега ще ми кажеш: добре, това е много интересен психологически феномен, защо ми го разказваш? Разказвам ти го, защото много хора в бизнеса изграждат начин на работа, който
е временен, защото знае, че може да бъде по-добър, но както някой велик ум е казал, временните неща са най-постоянни. И тези хора, когато дойде момента реално да оптимизират процесите, за да могат да спечелят време и да обслужват повече клиенти с крайната цел да печелят повече пари, не го правят. Те си карат по-старому. Карат си по-старому, защото за техния мозък е по-лесно, въпреки и че главната функция на един собственик на бизнес или менеджер е да прецени как може да оптимизира нещата така, че за единица време печалбата да бъде по-висока. Този ефект, както казах преди това, се наблюдава много по-силно при по-възрастните хора, защото при младите и особено при децата мозъка се учи постоянно и е жаден за новости, жаден за нови идеи, за нови начини да правиш нещата, каквото и да е ново. Защото това създава едно чувство на прогрес. Но с напредъка на възрастта, всъщност хората губят тези си умения за иновация, за рационално мислене и, както казах, свикват да правят нещата по един и същи начин. Дори намерих един много интересен цитат от една книга, пак ще го прочита, защото искам да съм точен в думите си, не да се правя, че го знам всичко наизуст, от Робърт Антон Уилсън, твърди в своята книга «Въздигането на Прометей», че неофобията е инстинктивна у хората, след като станат родители и започнат да отглеждат деца. Обърнете внимание, защо? Защото в тази фаза на живота на един човек, той се стреми към максимално ниво на сигурност и безопасност. И когато мозъка ни действа по вече дефинирани пътеки, това му дава едно фалшиво чувство на сигурност и безопасност, защото ако само помислиш, може да създадеш много повече сигурност и безопасност по други начини, но тъй като мозъка познава тези процеси, се създава това чувство на сигурност и безопасност. Фалшиво чувство в много случаи. Продължавам още мъничко. Възгледите на Уилсън върху неофобията са предимно негативни, защото той твърди, че тя е причината човешката култура и идеи да не се развиват толкова бързо, колкото технологията ни. В примера си той включва идеи от структура на научните революции на Томас Кун, който твърди, че новите идеи, без значение колко добре доказани са, са възприети само когато поколенията, които те смятат за нови, умрат и бъдат заместени от тези, които са след тях. Или иначе казано, ако аз днес имам една страхотна иновативна идея, най-вероятно е тази иновативна идея да не бъде приета от моето поколение, а да бъде приета от следващото поколение, поколението на нашите деца, защото за тях това няма да е нова идея. Това ще бъде стара идея, която те могат да решат да използват или не, но те няма да имат този страх от идеята, защото няма вече да е дефиниран като нещо ново. Защо ви разказвам всичко това? Когато ние стартираме един бизнес, най-добрият начин да спечелиш пари е в това да измислиш нещо ново, което не съществува. Но минусите в този вид идеи, в този вид бизнес концепции, е, че ти трябва да убедиш много хора в това, че това странно нещо ще им направи повече пари. Една от главните услуги, които ние продаваме в нашата фирма, е точно такава. Ние на практика трябва да убедим клиентите ни, че на тях им излиза изключително изгодно да инвестират в продължение на приблизително една година, за да започнат да виждат първите резултати от тази работа, от тази маркетинг стратегия. Това звучи налудничево за много хора. Така е. Въпреки това успяваме. Но трябва да използваме много доказателства, много статистики, много примери от други наши клиенти. Съответно, може една иновативна идея и общо неприета да бъде продавана, но е много трудно. За да бъде по-лесно, трябва вие самите първо да се освободите от тези ограничения на неофобията. Всеки човек, който и да си, какъвто и да си, имаш определено ниво на страх от нови неща. Първото нещо, което мога да ти препоръчам. Тествай себе си. Тествай нови неща и нови идеи и най-вече начина, по който ти ги приемаш. Когато някой ти каже, сподели ти някаква идея или ти направи някакво предложение, много basic, примерно, абе искаш днес да се разходим, еди къде си. И на тебе първата ти реакция е да кажеш, о не, изморен съм, пробвай да кажеш да. Пробвай да кажеш, страхотна идея, айде да пробваме. Виж как ще се почувстваш. Анализирай собственото си поведение, за да видиш до каква степен ти си свикнал да отказваш на всичко ново или да го приемаш. Някъде там ще намериш къде е твоето ниво на толеранс.
втория съвет, който искам да ти дам е, започни да казваш да на повече неща като цяло. Просто защото това ще създаде навика да си по-отворен и да експериментираш. И третия съвет, който мога да ти дам е, мисли логично преди да вземеш решение. Или иначе казано, направи си тази сметка, която ти дарах в примера преди малко. Помисли логично. Наистина, малко време би ти отнело да пишеш едно и също нещо във всеки имейл. Но, събери това време, умножи го по колко имейла средно пишеш на ден, на месец или на година, изчисли това време по брой имейли, които изпращаш, виж колко време ще отнеме и си дай сметка колко време ще отнеме да разбереш, не е въобще трудно, откъде да промениш подписа на имейла си, за да бъде включен това всеки път в твой имейл. За всяка една такава задача направи една истинска рационална сметка и си дай, направи си една равносметка за това, заслужава ли си. Ще дадеш сметка, че много действия си заслужават, просто ти ги отхвърляш интуитивно. Сложи интуицията си на страна, започни да мислиш по-рационално и казвам го не защото аз съм перфектен в това отношение, а защото всеки има все някакво ниво на страх от новости. Гарантирам ти, че това донася повече плюсове, ако си разумен човек, отколкото минуси. Разбира се, не ти препоръчвам всяка една нова идея да я приемаш с отворени обятия, защото трябва да мислиш тази идея смислена ли или не. Но, като цяло, губим повече възможности от нерационален страх и неофобия, отколкото от рационални причини. Приятели, надявам се това видео да ви е било интересно, защото съвсем скоро идват и следващи. Възобновяваме малко ритъма на публикация. Така че, съвсем скоро ще се видим. Както винаги, препоръчвам ви да хвърлите едно око на това, което ви показвам като видео тук, тъй като най-вероятно ще ви бъде интересно. И ако сте нови, абонирайте се за нашия канал, за да не изпускате нито едно от следващите ни видеа. И разбира се, кликнете на камбанката, тя е магическа, ще ви уведоми за всичко ново. Чао и до нови срещи!